Здравейте хора, аз съм Атанас и сега ще играем Бариц бригада. Ще ви спестя другото зареждане. Хора, най-накрая зареди. След 2 милиона години заради. Хора, ние сме от червения екип. Айде де, скачай. О, Боже. А моят човек не ще да скача. Айде де. Ама скокни на крилото му. Айде де. Не бе. Той, хора, моят човек прави всичко, ама само не скача. Разгале. Както и да е. Нека да започваме, че. Хора, както знаете, ние сме от червените и ще играем срещу сините. Много мразя реклами. Така. Ако може да вървя по-бавно, ще е много добре. По-бързо го слагай. Добре, спечелихме си едно знаме. Дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън. Така. Хора, тук в тая карта мисля, че имаше и самолети, които може да се карат. Аз много ми се иска поне веднъж да подкарам такъв. Просто, хора, толкова искам всеки път и никога просто не става. Никога. И сега не се базикам с вас. Ма се надявам някой път да стане. Той си взе другото. Чакай сега, чакай. Сега, бой да бъде. Хора, искам тук да се срещнем двамата и да му дам един. Жалко, че не го виждам. Сега ще тръгне на тука. Хора! Вижте какво си имаме. Супер е, нали? Жестоко. Само да ми дойде. Само да ми дойде. Леле, ако ми дойде, става голям гав тука. Да не ми го взима. Не е добре. Ето ти. Здрасти, пич. Много си як. Айде. Нати. Добре, бе, скачай. Има ли спринт? Да. Отзад ли? Ако е отпред? Не знам. Взимай знамето. По-бързо го взимай. Имам предчувствието, че сега ще ми дойде някъде. Айде де. Уредихме се прекрасно. В онова ли? Не. Добре. В тия реклами гадни, тъпи и ужасни. Тук ли е някъде? Знам къде е. Фак.
И в те, нали? Моля ти се, не ми казвай, че е там. Плиз. Все едно. Ето го! Той се опитва да си го присвои. Но изглежда. Врагът му идва. От посоки. И двамата се срещат. Изглежда Атанас не може да го оцели. Атанас го оцелва. Казвам чао-чао. Очевидно и умира също. Добре бе, респалвай се по-бързо. Никой няма да чака цели 10 секунди за респал. Така. Хора, ще стане голям мазъл, ако просто докопам някой хеликоптер. О! Супер! Откъде? Току-що си взехме едно знаме. Искам да дойде тук един син. И да го претрепа. Хайде бе. Ама сигурно са на знамената. Тия двамата. Защото къде другаде деца? Чакайте. Да, те спечелиха. Ами, мисля, че има време за още една игричка. И започва след едно. Готово. Пак съм от... О, не. Или айде, пак ще съм тук. Фак, айде бе. Махай се, тъпа реклама такава. Само да си въведа гадната парола. Така, продължаваме. Тук ако дойде един хеликоптер, ще е прекрасно. Добре бе, какви с тия птици бе? Те са ги направили в тази игра някакви метални. Хора. Хеликоптер, идвайте. Хора, той е по-слабо. Ама е по-яко. Просто. Наистина, много ме кефи. Така. Айде. Мамка ти мръсна. Както и да е. Шалефна от другите. О, Сега дърпам тая ръчка и идва хеликоптер. Айде, де! 30, 29, 28, 20. Какво? 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28, 20. 30, 29, 28,
Ами не знам. Хора, много искам някой хеликоптер просто да дойде. Само малко да го покарам, да стрелям в него. Ама не ще да идва. То ужас. Явно няма да стане, така че да отидем направо към знамето. Аз викам. Така, едно са завзели. Айде бързо. Добре, спринт. Просто. Бързо давай. Добре. Защо бъгва? Много дразнещо. Само се чудя дали мога да стрелям от това оръжие. Ще е супер яко, ако мога. Ама не мога. Фак! О, майка ти стара, откъде? Откъде само ми кажи? Да те пребия. What? Аз тук не мога да се кача. Просто на едни стълби. Много съм зле. Добре, откъде ме доминират? Чакайте. Газ! Пич. Не ми справи на невидим. Фак. Фаре бе, респълни се. То хора, аз ще заспа докато чакам за респаун. Респаун. След 2 часа. Айде. Скачай, атай. Спринт. Да си върнем това знаме. Бързо сваляй го. Така. Така. Спринт. Бързо. Газ. Добре, наше. Охо! Те тук си имат такос. Охо! Много стилно нещо. Какво нова там? Никакви антени. Абе, не знам. Имам чувството, че сега ще тръгна и веднага ще дойдат. Да. Те и правят. Да. Чао. Добре. Взех си го. Някой друг. Знаете ли какво, хора? Аз ще пазя тъй знаме. Изпечелиха тя. Фак. Ами хора, това ще бъде за този клип. Абонирайте се. Дайте лайк на клипа. Коментирайте. И ще се видим в следващият ми клип. Чао!